Клоп. Обяснение в любов от един фен на Ливърпул е биографията написана от Антони Куин. Германецът Юрген Клоп пое кормилото на отбора и го поведе към световната слава, печеляйки любовта на журналисти, почитатели и дори съперници. Своеобразно обяснение в любов е и книгата на Антони Куин Клоп, в която един истински фен създава нестандартна биография на човека, чиято репутация расте всеки ден. Преводът е на Христо Димитров и е под спортната редакция на журналиста Христо Рейянов. Разказът на Антони Куин се простира чак до историческата победа на отбора през юни 2020 и създава искрен и неподправен спортен летопис на една объркана и усеяна със страхове надежди година. В биографията Клоп читателят ще открие не само невероятната история на може би най-харесвания футболен треньор в модерния спорт, но и обяснение в любов към негово величество футбола и една от неговите столици – Ливърпул.